Листата магданоз и джоджен се пасират с зехтина, докато се получи гъста гладка смес. Брашното се смесва с солта и бак пулвера. Яйцата се разбиват много добре с миксер и се смесват с сухите съставки. Налива се и магданозеното пюре и се разбърква. Тестото се покрива с фолио за свежо съхранение и се оставя в хладилник за 2 часа. Дъното на форма за торта с диаметър 26 см се покрива с пергаментова хартия, а стените й се намазват с зехтин. Тестото се разтила във формата с помощта на намазнена лъжица. Пече се в загрята на 170 градуса фурна около 10 минути. Крем сиренето се смесва с заквасената сметана, настърганата кора и половината сок от лайма. Разбива се за кратко, добавят се козето сирене и наситнения спанак и се разбърква. От готовия блат внимателно се изрязват краищата, върху него се изсипва крема и се заглажда. Оставя се в хладилник най-добре за 24 часа.